етническата квота, която ще бъде в новия ВСС? Доволни или не, изборът е приключил. Това, което предстои да правим от тук нататък, е да видим как 11-те избрани от парламента ще защитят независимостта на съдебната система. Това, което ние критикуваме, и не само ние, нашите колеги от неправителствени организации, ангажирани с реформата в съдебната система, е, че след изслушването не беше направен детайлизиран доклад за професионалните качества, мотивацията на кандидатите и в крайна сметка вече при гласуването в зала, при положение, че не бяха задавани никакви доуточняващи въпроси към кандидатите, не стана до края ясно защо това са 11-те, а защо други не са избрани. В някаква степен тук имаше неяснота, непрозрачност. Ние се шегувахме, че на по-ранен етап, че знаем каква е формулата 5-2-2-1-1, как ще бъдат разпределени депутатите, извинете, кандидатите. Депутатите не ни изненадаха, действително спазиха и изпълниха тези пропорции. Това мога да коментирам. Внимателно ще следим по какъв начин ще започне работа новия. Виж, съдебен съвет, трябва да им дадем кредит на доверие, за да видим как ще организират своята работа, как ще преодолеят структурни проблеми в дейността си и се надявам да бъдат по-добри от предишните. 100 дни достатъчно ли са като кредит министъра? Мисля, че нямат 100 дни, защото имат ужасно много проблеми за решаване. Както се разбра и от изложенията на самите кандидати, от професионалната и от политическата квота, има множество проблеми, които трябва да бъдат решавани и анализирани. Проблемите с натовареността на магистратите, проблемите с нееднозначната дисциплинарна практика и много-много други неща изискват визия, много труд и задълбочен анализ на съществуващото положение, така че 100 дни няма да получат от нас. Очакваме да заявят своите приоритети и час по-скоро някаква годишна програма, най-малко какви комисии ще бъдат направени, конституирани според правилника, който трябва да си приемат. Много голямо очакване и справедливо, защото това състояние на системата и много ниското доверие, което е основен проблем всъщност. Не може да има такава степен на недоверие към съдебната система и ние да претендираме, че българските граждани вярват в и разчитат на равнопоставеност пред закона и на право и на установен правов ред. Така че този Висш съдебен съвет в първата му така, в първия момент, в който ще покаже дали по-различен от предишните, ще бъде избора на главен прокурор. Той предстои този избор. Дали ще имаме пак състезание с един клон, дали не, какъв профил ще обявят, че очакват от този кандидат и кандидати. Очакването е да има повече от един кандидат, за да има яснота, че има конкуренция на възгледи, идеи и представи какво трябва да прави българската прокуратура и каква наказателна политика да се развива. Този мъж или жена, който бъде избран, трябва да имат моя профил, който аз си представям по отношение на тях, е много здрав гръбнак. Защото трябва да се изправят лице в лице с организирана престъпност, наречена уникална от Европол. Организирана престъпност, която генерира милиарди приходи, милиарди мръсни пари в евро, също данни на Европол. 12 престъпни дейности, които се разпростират на територията на страната, извън нея. Това са трафик на хора, трафик на наркотици, пране на пари, източване на ДДС, други данъчни и финансови престъпления. Така че много тежка задача. Много искам този главен прокурор да има много силна обществена подкрепа. Смятам, че трябва да се преживее един съобразен катарзис, да се появи такава личност, която да гарантира през своя интегритет, своя кураж, че няма да отстъпи пред организираната престъпност и съм убедена, че така би получил обществена подкрепа.
подкрепа. Не искам да припомням драматичните събития в една Италия, например, след убийството на Оконе и Борселино, как италианците излязоха на улицата и казаха баста. И подкрепиха усилията на тези много смели мъже, загинали трагично. Но от тогава насам, въпреки проблемите, които има и продължава да има Италия с мафията, те превъртяха една запчатка, мина се на друг коловоз, мина противоборството. И ми се ще българската прокуратура да прави разлика дали се занимава с песните на Мишо Шамара, а пък пренебрегва случая за Мишо Бирата. Колко според вас кандидата трябва да има за главен прокурор? Трябва да са повече от един, за да няма усещане, че в системата се случват неща само с белязани коне. Политическата квота може ли да се превърне в политически зависима квота? Съществува винаги този риск и затова толкова много се залага на качествата и подготвеността на кандидатите и толкова високо очакване има през тези изслушвания те да демонстрират свой интегритет. Какво и как ще се случи, предстои да видим. Много неща ще бъде тествана способността на и събития. Ще бъде тествана способността на Висшия съдебен съвет да заеме достойни, ясни позиции и да представлява да настоява за разделение на властите и не намеса в дейността на съдебната система от изпълнителната власт. Благодаря ви. Чао.